Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играме Garry's Mod, Pedalware и... Картата отново е... Как? Кво? Как Pedalware движи? Леле май... О, не. Не ми казвате, че това е... Не, не е Owner Lot. Добре, педлото движеше или просто добавили скин на педлото? Тук има нещо странно. Честа, защо всички бягат от там? Не ми казвате само, че педлото е на тази страна. Добре. За... Добре, фак. Ама чайте, той защо е син? По принцип, перото трябва да е в червен. What? Тук има някакъв проблем. Това умря. Аз идвам... Вау, добре. Тук нещо играта се ебава с мен. В момента не знам кое е педото. Защото има пичове, които изглеждат като перото. Леле, мале. Тук винаги умирам. О, така. Я да видим сега. Не, what? Добре, чай се малко, ама той аз съм бил, what? Аз, кво? Сериозно? Тя игра се побъркала. Добре, този път надявам се да поживя малко повече, а не да умра заедно с надеждите ми точно за 2 секунди. Така. Проблема е, че в момента не си виждам дебелото тяло и не знам дали съм дебела мечка. Добре, това не е педо. Гледаме по имената. Проблема е, че аз съм свикнал да гледам, oh fuck. Добре. Fail of the week. Забрах да цъкна шифта. Не си педото. Не си педото. Не си педото. Оф, тук ще бъда на пръсти просто през цялото време. Ренди пак умря. Мале. Това е супер админа на сервера. Той сам си каза умира първи винаги. Вау, какъв ретард само. Добре. Ами той е до късмет сега, то като... Той май така го е направил, ето го виждате, от сини пише супер админ. Опа! Оф, аз съм свикнал да бягам от педо! И когато видя педо, бягам, то... Фак. Паси шибаното е така. Не знам. Сървър пълен с педота и някакви малки боболечки, които се въргават по пода. Естествено, това са някакви... Тия кученцата, дето се правят скинчетата. Аз все още нямам достатъчно пари. Имам 600... О, то вече... А, да, педо съм. Оу... Какъв съм дебел. То май това са го направили по дефолт да е скина. В момента, не знам. Не съм сигурен. Оп, гейте. Аз съм свикнал да бягам от такива дебелаци. Сега откъде я знам, ще изкочи някаква печурка и тук ще ми изяде. Ох. Мале. Това е много гадно. Ами, често казано... Това, ако не знам, че съм педо, аз няма да забележа и аз ще бягам. Нищо, че съм педо, аз ще бягам от другите мечки. Така, тук има ли някой? То май тук е едно от най-добрите места. А и в момента така, като не знам, ще мога да реагирам, защото името му ще светне в червено. За 2 минути, какво мога да стане за 2 минути? Със сигурност мога да умра. То аз това го правя за секундите. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, добре. И това китайца се брои за половин човек, така че 6 човека сме. Да скачам? Ами, айде ще скачам, няма какво да се бавя. Така. Пускам се от тук. Това червено винаги ми е бъркал в душата. Даже в езика ми бъркна тук, що? По-скоро слапа. Усета. Явим са. Ще го направим ли този джъмп? Или отново ще го фейлна? Добре! Направих го! Аз съм господ! Добре. Кога не го бях правил? Я да видим. Добре, това не е педото. Нали знаете, че той може да е сред нас и ние да не го забелязваме? Така че трябва да бъдем много внимателни. Опа, добре, не си. Оф бе, мале. Така съм свикнал да се стряскам. Па той го няма. Направо е едва 6 убийства. О! Мале. Той пич от кво бягаше бе? Кво бе? Да не те гонеше някаква болест, а? Нещо склероза, тава бала. Че са, кой беше ти? Кво да чакам тука или? Ами... Ще се раздвижа, че ще хвана някаква болест, тук ще пуста корени. Ще не хвана дископатията от CD. Оф, добре.
Какво правиш бе? Какви са тия мимики и жестове, дето правиш? Че са мечка ли си? Какво си? Да, добре. Добро мече. Добро мече. Чай сега ще хора с тебе. Мале, как спринтираш толкова бързо бе? Мали, той е включил турбо мода. Така, дай ти даме малко турбо бе. Само аз си нямам такива екстри. Пууу. Безсрамници. Никой нищо не ми дава. Е, ама все пак ще спечеля и естествено ще получа по-малко точки. Ох. Я, да потренирам. О, добре. Свикна го. Цъкам Shift и Ctrl едновременно и печелим. 5 точки за победа, а иначе просто заиграв сервер ми дава по 15. Това винаги съм го обичал. Няма по-справедливо нещо. GG. Ох, ех, колко исках да съм педото на тая карта. Просто винаги съм искал точно на тая да съм педото. Така, момент сега. Пак е той, а? What? Ами той... Той също преди направи ли убийство, бе? Вау. Направи някого, ама само толкова. Чай сега да побързам, че... Не знам, първото място, на което ще тръгне, ще бъде точно това. О, добре. Вече съм господ, правя го винаги от първия път. Ау, is now free. Good luck, ами. Добре. I have skin pedo. О, браво, чак сега ли го научи. Абе, защо? Братче. Нали аз съм педо, да. Така че... Nice fail. Да видите, опа, опа. Там е малкото педо. Проблемът е, че тук педото не е педо, а е някакво друго. Това е едно от... Той е... Гледали сте филм Маската? The Mask, един зелен пичага. Ух, бе. Аз ви казах, че тук има малки котки, кученца, всички... Малки... Балхички се разхождат. Вижте го са. Ако това беше педото, аз откъде знам, че това е педото. И да, да, ще хора си го гална, така да ми хвърли някоя балхичка. И то ще ми изяде. Чай са. Той напред като примамка, пък мене може да не ме види. Чуваш ме? Ехо. Здрасти. Нали знаеш, че аз все пак съм педото, така че не стой с гръб към мен. Мъзикам се. Моле. Какво гледаш тази стена, бе? Какво толкова има интересно? Какво? Ехо. Това пич нещо, не добре. Педо и свит. Ама, не ми се клати, заради ти се заклати, аз на тебе. Окей, нека се клатим. Чайте, че вие ще откачите, пичове. Като гледате този клип, просто ще ви се разклати мозъка. Аз това нещо ще го разклатя по друг начин. О, в две минути вече, дайте малко да пораздвижим. Така, нагоре, надолу, да видим какво става по света. А, то това ходи с мен. А, така, добре. Аз ви казах! Как може момиче да е педо, бе? Ужас! Така, пичове, време е с финалния рунд за това видео. Така че надявам се да оцеля повече. Често казано, това ще бъде чист късмет. Опа! Професионална работа. Вече го прави винаги почти от първия път. Ами последните пъти го направих така, че ама да видим сам. Песат Кокаколита. Оф, еба си тъпоти ме, не мога прочета 10 часа. Така. О, той е VIP, добре. VIP Max. Защо бягаш, мило педо? А, чакай, какво? Чакай, бе! Къде? Нали беше? What? От как? Нещо не мога да разбера. Как така? Първо беше педо, после показа някакво момиче ми изяде. Добре, пичове, до тук ще приключвам с този клип. Надявам се днешният епизод на Гарис Мод Педобера да ви е харесал. Ако така му да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал. Здравейте всички, не морите, че гледахте и бай-бай!